То няма как. Има. Скачат. Много. Не бе, не как да излезе бе. Идеята ми беше да сменя джамовете и да бутна паяка, ама... Паяка трябва да е тук някъде, че ако бутна. Така. Изгоря комшийке. Ха-ха! Какво бе? Пана ли? Счупя, ме брат. А? Счупя. Бой. Не. Се бият. Много лук моя паяк. На той ли скочи или? Аз я бутнах към него и той се фърли. Спря мърда вече. Кой има, виж, някаква капчица има. Къде има капчета, той са и крилата. Не върху паяка, не погледни върху паяка. Отгоре му. Той дето я е спукал. Къде ти се е пукнало нещо. Мърда си още ти каже. Да си мърда, бе. Той няма я пусне вече. На време почнахме клипа обаче. Кому стъпах? Вече се стреснах. Чао. Мога спирам ли? Спирай. Отясно ли пак? По средата, бе.